Здравейте, аз съм Михаела и за мен е такава радост да ви приветствам в първия подкаст на Лия. С мен е един много специален гост, а именно основателката и създателката на Лия Лейди Клуб, за което ще разберете повече след малко. Преди да ви я представя, да ви разкажа малко за това какво всъщност ще видите в този подкаст. Това е подкаст, в който ще си говорим много за нас жените, за нашите емоции, за автентичност, за бизнес, за иновации, за това как да растем, да прогресираме в нашите взаимоотношения и за още толкова много теми, за нашето здраве, за красотата ни и за всичко друго, което сме ние жените. Нямам търпение да ви представя Велина Катева. Вили, представи се, моля те, Здравей. коя си ти, изглеждаш фантастично. Благодаря много, ти също. Винаги си много стилна и ме вдъхновяваш с избора ти на облекла. Благодаря ти много, ти също изглеждаш невероятно. Знаеш, че моя език на любовта са подаръците и тъй като днес съм облечена в един български бранд, реших да ти донеса нещо и на теб. Това е Люмем. Заповядай и съм сигурна, че много ще ти хареса и ще му намериш къде да си го вкараш в гардероба. Много ти благодаря. Нямам търпение да го пробвам. Точно в мой цвят ще ми отива на очилата. Добре, разкажи ми коя е Велина. Трудно ми е да говоря за мен, но Велина е една щастлива жена. В интерес на истината, трудно ми е да се изразявам с думи, може би заради това съм започнала да го правя повече и с изкуство. Да, затова и попитах твоите близки, като какъв човек те определят и те много ми говориха за това, че ти много мечтаеш, че си истински иноватор, предприемач и че си много смела. Да, наистина определят ме като мечтател, но преди няколко месеца ме бяха поканили на един женски ивент, имах привилегията да говоря и говорихме за мечтите. И всъщност нещото, което им казах, беше, че мечта без действие всъщност е равно само на фантазия, така че за мечтите трябва и да се действа много. Но да, определено смея да твърдя, че съм смел мечтател. Да, аз понеже те познавам отблизо, наистина мога да кажа, че в твоя ум има толкова много идеи, както и в ума на много хора и на много жени, но ти си такава, че просто ги хващаш и ги правиш. Разкажи ми повече за твоя път, какво те прави толкова смела всъщност? На първо място Господ, защото аз вярвам, че когато Господ е с мен, няма нищо невъзможно, а Той е с мен. На второ място аз си имам доверие. Изградих това през годините. Научих се, когато кажа дума, тя да струва, да я изпълнявам, колкото и да ми струва, каквото и да ми коства. И просто аз си имам доверие. Тоест аз знам, че когато започна нещо, аз ще го докарам до край. Това е нещо, което определено ми помага да съм смела. Нещо, което също много ми помага да съм смела, това е подкрепата на моя съпруг, на моето семейство. Другото нещо е, че мен не ме е страх от провал. Тоест, смятам, че болката от страха от провал е по-голяма, отколкото самия провал. Тъй като първият ми голям провал и първият ми фалит беше когато бях на 23 или 24, което беше доста голям шамар в тази, смея да твърдя, крехка възраст, макар че ти роди горе-долу тогава. Но да, първият ми провал, първият ми голям фалит беше на 23-4 и някакси от тогава вече не ме е страх от провал. Играла съм го вече. Това и знам, че трябва да се действа смело напред. Аз така имам радостта да бъда част от твоя живот в тези години. Всъщност, може да кажем на хората, че Велина е моята голяма сестра. Човека, от който цял живот съм взимала пример. За всяко едно детски нещо. песнички. Абсолютно за всичко. Ти си човека, който ме е приспивал и винаги, нали, това е нещо съвсем нормално, когато имаш по-голяма сестра и кака, нали, тя да бъде един еталон. И винаги да я гледаш каква коса има тя, как се облича и така нататък. Но пораствайки, аз не спрях да гледам на теб по този начин. Вече осъзнавайки, че аз наистина имам много какво да взема от теб и много какво да видя, какво да науча. И ти наистина си една вдъхновяваща личност. За мен това много ме мотивира да бъда част от Лия, за което нямам търпение да разкажем на жените, но ще стигнем и до там. Искам да ми разкажеш малко повече за този провал. Наистина 23 годишна възраст. Повечето момичета дори не знаят какво искат да правят от живота си, а ти на тази възраст вече се беше захванала с нещо и научи наистина много. Разкажи ми повече за този период. Вау!
Почва да ми става емоционално. Истината е, че да, бях доста амбициозна след като завърших училище. В ученическите ми години бях много дива, не ми се учеше. Мислех си, че трябва да се занимавам с по-смислени неща от това да уча. Не е добър пример, но такава бях. И веднага след като завърших, всъщност бях сигурна, че искам да се занимавам с нещо мое. И се впуснах абсолютно незряло в това да правя бизнес в своите ранни 20. Знам, че изглеждам така и сега, но не Изглеждаш съм. супер. Просто А, съм с твоя ген. но истината е, че да, бях част от един-два стартъпа. След това започнаха да се получават нещата добре и красиво и реших, че всъщност аз трябва да се справя и трябва да се справя сама. Тоест аз не исках помощта на родителите ми, не исках помощта на мъж или на каквото и да било друго. Говорим за финансова помощ. И тогава работех много за това, което ми беше важно и развивах в онзи момент. Спомням си Тогава беше тежък период, но вярвам, че това е бил част от пътя ми. Период, който много, много уроци ми даде. А именно имах период, в който всичко, за което работех, беше да си плащам сметките, защото живеех самостоятелно и да инвестирам да реинвестирам. И всъщност оставаха ми съвсем малко пари, с които можех да ям солети и ябълки от едно улично дърво. Но действително това беше един период, в който си казах, в крайна сметка успеха има цена. И понякога цената е такава, но го правих само да добавя, че наистина това е абсолютен факт. И ние сме били свидетели на този твой път и как ти в този твой път осъзнато знаеш, че ти си го избрала и че ти правиш тези жертви, тези крачки, за да видиш своето добро бъдеще. И в нито един момент не си била жертва или не си се правила като о, не, аз нямам достатъчно или просто винаги си била толкова стегната и толкова вървяща и постоянна в това, което правиш, което е било наистина изключително похвално. Благодаря. Благодаря, че го казваш, защото в интерес на истината, хората, когато постигнеш нещо, те казват, кой знае, кой ти е ударил едно рамо, но всъщност само ти си знаеш онези вечери, в които си бил сам и си се чудил как точно ще се случат нещата и цената, която си платил. Long story short, като цяло това беше един период, след това нещата започнаха да се случват много-много добре. Тогава смея да твърдя, че е било плод на моята незрялост. Доста така доверчиво се впуснах в сътрудничество, което не приключи особено добре за мен. И в един момент аз загубих всичко. Загубих взаимоотношенията, които градях по това време, приятелски, любовни, загубих бизнеса, ако мога така да го нарека. Тогава е момента на въпросния фалит. Тогава е момента на въпросния фалит и както си мислех, че аз съм велина заради това, което съм изградила последните години, точно това беше момента, в който ми се дръпна килимчето под краката и аз загубих своята идентичност. Въобще не знаех коя съм. Бях толкова съкрушена, че реших, че е крайно време да започна да практикувам социална хигиена в живота ми. И тогава реално аз реших да замина от София. Исках тотално да сменя средата, тотално да приключа взаимоотношенията с хората, с които общувах тук. Това не беше биягство, по-скоро беше моята истина заслужаваше пространство и аз реших да си го дам. Имах нужда да се изолирам малко, за да намеря отново себе си. И всъщност заминах за Бургас. Винаги, когато говоря за Бургас, става много емоционално, защото това е моя катарзис. Реално там намерих отново себе си. За какво замина за Бургас? Реално заминах просто с една чанта дрехи и общо взето не знаех какво ме очаква там. Но там намерих себе си. Там събрах всички тези щупени парченца на цялото това предателство, което бях изживяла, цялата тая загуба. Много, много силен период и смея да твърдя, че аз съм човека, който съм сега, заради това, което преживях там. Можеш ли да ми разкажеш малко повече за тази социална хигиена и това, което говориш изобщо за цялата тема за предателството и кои са хората около теб в момента,
Допускаш ли хора до себе си, след като ти се е случило нещо такова? Допускаш ли хора в бизнеса ти, в идеите ти, в мечтите ти? Как се изразява тази социална хигиена? Ще направя леко продължение на историята и след това ще се върна към въпросите с социалната хигиена, тъй като нещата са навързани. В крайна сметка, след като мина моя катарзис, аз така наричам този период, се върнах обратно в София и осъзнато реших, че е време, преди да започна да градя бизнес, кариера и да работя за себе си, е време да изградя работна етика, работейки и бъдейки вярна на някой друг. И съответно избрах за себе си да работя, нали, както хората го казват, от 8 до 5. При мен беше малко по-различно, но съм благодарна и бях много благословена с шеф, който ме научи на истинско лидерство. Впоследствие срещнах моя съпруг, създадохме семейство, някак си започнаха да се нареждат нещата в живота ми по здравословен начин. И в един момент аз отново се почувствах готова и взела всички уроци, макар че човек цял живот се учи, но взела всички уроци, за да се върна обратно да правя нещата, за които горя. И така се роди Илия Лейди Клуб, но ще ме върнеш обратно там. Да. Във връзка с социалната хигиена, аз много вярвам, че хората, с които избираш да прекарваш времето си, те определят. Средата Абсолютно. е много по-силна от нас. Тоест, ако ти си заобиколен днес брат ми го каза, ако ти си заобиколен с 5 глупаци, най-вероятно ти си шестия. Нали? Съответно, то важи във всеки един аспект. Започнах да ставам много селективна по отношение на това, с кого прекарвам времето си. И тук е много важно да кажа, че целият този мой път много ме научи да не позволявам на всеки да говори в живота ми. Тоест, хората винаги имат мнение, винаги имат какво да кажат, винаги са компетентни, особено по чуждите животи. Но за мен е много важно да не позволявам всеки да говори в живота ми, защото аз вярвам, че думите имат сила. Най-малкото, което е едно мнение на някой, би могло толкова много да промени твоята лична настройка, че тотално да бутне живота ти в друго направление. И да, аз се обграждам с хора, които ме вдъхновяват, от които имам какво да науча, които са по-напред от мен, защото е хубаво някой да е по-напред от теб и ти да следваш неговия пример. Обграждам се с хора, на които мога да вярвам и с които споделяме общи ценности. Това са хората около мен. Простила съм за всичко, което съм преживяла и имам доверие на хората. Дадох си достатъчно много години, в които да се излекува душата ми от различни болки, свързани с разочарование. Но се чувствам добре и много обичам да казвам, днес съм готова да покорявам света. Да. Така се чувствам. Наистина, аз нарочно те питах това, защото ти си преживяла доста разочарования в този живот. Не само първият ти фалит, взаимоотношения, предателства в бизнеса, предателства в приятелства, предателства в любовта, но ти си много доверчив човек. Ти си заобградена с много хора, ти не си човек, който се изолира. И другото, което за мен е много ценно и виждам в теб, е, че ти си останала готова да се учиш, което много често при такива ситуации хората се затварят в себе си или придобиват една гордост, която не им позволява да се учат и да допускат хора над себе си. А ти си заобградена точно с хора, които са над теб, което за мен е много силно, защото когато човек позволява да има авторитети в живота си и хора над него, хора, на които да бъде отчетен и от които да учи. Това означава, че този човек наистина е силен и има стабилна идентичност. И искам малко да си поговорим за тези ценности, защото ти няколко пъти спомена за ценности, спомена за прошката, спомена за Господ, за вярата. И аз знам, че това е огромна основа, фундамент в твоя живот. Искам да ми разкажеш малко повече за твоята вяра. Мисля, че можем да направим цял епизод на тема вяра. Няколко. И със сигурност в нашето пространство ще има такива теми, защото ние всички сме духовни същества и ние търсим. Истината е, че всеки вярва в нещо. Аз просто съм избрала да вярвам в Господ Исус Христос. Ние живеем в православна държава, християнска държава. Аз съм избрала това да бъде мой начин на живот, мой компас, вярата. Имало е години, в които не е било така, но
аз не мога да си представя живота по друг начин. За мен има абсолютен смисъл. Библията, тя е компас за живота. Там пише за взаимоотношения, пише за бизнес, пише за приятелства, пише за секс, пише за родителство, пише за всичко, буквално за всичко. И всеки избира в какво да вярва. Аз съм избрала това за себе си и за мен то е абсолютно животопроменящо. Просто живота ми се крепи на Господ и ако някои хора не вярват в чудеса, то аз ги виждам всеки ден. И живота ми е бил спасяван. Била съм на ръба на смъртта и само Господ ми е помогнал. Така че имам нещо, което е много важно за мен като мисъл и тя е, че здравия човек ражда здраво семейство. Здравото семейство прави здрава нация. А съответно здравия човек, той би бил здрав, когато е добре духовно. Това е моето мислене по въпроса и затова вярата е толкова неотлъчна част от моя живот, защото аз вярвам в Господ повече, отколкото вярвам в това, което се случва в момента. Той е по-реален за мен от това, което правим в момента. Господ, Библията, вярата, ти ги нарече живото спасяващи. Да. Но те са и живото процъфтяващи. Просто нещо, което прави живота ти да цъфти. Да. И ти наистина си човек, който е минал през много. Може би ще разказваш и в следващи подкасти, може да засегнеш и в този за нашето семейство, за това, че ние не сме имали най-прекрасното семейство, за всички други неща, които са се случвали. Но ти си човек, който не е травмиран от това. И аз мисля, че единственото нещо, което може да запази един човек от това да бъде травмиран и да бъде, както го наричат, отчукан от живота. Това наистина е Бог, който е нашия Създател. Да. И Той най-добре знае как да поправя всички наши изчупени неща и развалини. Абсолютно е така. Така че това е много голяма ценност, наистина. И живота ти го отразява, което винаги за мен е показател, когато видиш живота на един човек. Да. Защото на думи всичко изглежда много... Ние живеем в свят, който е пълен с много думи, с много изява, с социални мрежи и така нататък. Но когато погледнеш живота на един човек, неговата вътрешност, тя се отразява всяко едно нещо, всеки един аспект от живота му. И при теб това е видимо. Така че наистина е нещо, което е котва за живота на човека. Котва, наистина. Добре, аз много искам да си поговорим за Лия. Така че, и аз? Нека си поговорим за жените, защото това е един много женски подкаст. Какво мислиш, че липсва на жените днес? Какво би искала ти да им дадеш чрез Лия Лейди Клуб? Ако искаш, първо разкажи за Лия Лейди Клуб, ако искаш откъдето мислиш, че ще бъде най-разбираемо и вдъхновяващо за всички, които те първо ще се запознаят с това голямо начало. Да, наистина голямо начало, нещо много смело като крачка, но нещо, което заслужаваше да получи гласност. Истината е, че Лия Лейди Клуб е вдъхновен от нашата майка, която е абсолютният еталон за жена и жена, която ни е научила на достоинство, направила ни е жени, направила ни е борбени, направила ни е домакини, направила ни е това, което сме. И Лия Лейди Клуб е вдъхновен изцяло от нея. И всъщност имаше един период в моя живот като семейна, преди 3 години, когато загубихме бебче. И всъщност това беше много тежък период. Наистина много тежък период. Период, в който успях да усетя целият този социален натиск. Погледите на хората, които са пълни с въпроси или с непоискани съвети. Цялото това очакване на обществото към теб. Също така завист, ако щеш, сравнение, огорчение, гняв, болка, страх да не бъдеш изоставен. Изключително много емоции изпитах в този период и истината е, че само жена, която е минала оттам, само тя може да разбере за какво говоря, но всъщност осъзнах, че жените наистина сме длъжни да оцеляваме в един мъжки свят и ние също имаме нужда от нашето пространство, в което да бъдем разбрани, подкрепени, вдъхновени, някой да те изслуша, някой да го е грижа за теб. Минавайки през този период, се замислих, че за съжаление в днешния свят между жените конкуренцията и съревнованието са много актуални, а това някой да те разбере и да ти се чувства, да бъде емпатичен към теб е по-рядко срещано и дори се очудваме като го видим, което не трябва да е така. И всъщност реших, че не съм намерила подобен тип клуб в България, към който да се джойна и затова реших, че е време да го създам.
Много е смело, но аз наистина съм убедена в това, което казвам. Аз вярвам, че това ще се превърне в най-влиятелния клуб в България, защото имаме нужда от истинското вече. Да. Омръзнало ни е от пошлост, омръзнало ни е от фалш, омръзнало ни е от пози. Имаме нужда от истинското. В Lia Lady Club ние ще учим нови неща, ще се занимаваме с теми като бизнес, иновации, взаимоотношения, ти го каза, идентичност и много други неща. Ще си имаме нашите супер яки private събития, нашите менторски програми. Имаме си подкаст, в който ще даваме гласност на жени, които имат какво да кажат в обществото ни. Така че ще бъде наистина много, много вълнуващо и много интересно. Това, което ме попита какво им липсва на жените, не знам. Мога да кажа на мен какво ми липсва и на жените, които са близо до мен, какво им липсва. И то е именно това, да се почувстваш разбран, чут, забелязан. Нещо, което е много счупено в света, в който живеем. Това е идентичността на жените. Жените в днешно време са готови да се продадат за един сапун за ръце. И това не е окей. Смятам, че бихме могли да помогнем на идното поколение да изгради здрава идентичност. И може за някой да сме капка в морето, но сме капка. И тая капка има своя глас. Така че аз много вярвам в тази сила. Женската сила. Това е уникално. Ти знаеш, че вече съм в ролята си на майка и осъзнавам как една жена, ако няма идентичност, ако тя не знае коя е, особено в свят, в който сравнението е абсолютно навсякъде. Ние живеем с толкова много критерии, с толкова много изисквания на поведение, на външност, на етикет, на абсолютно всичко. Постоянно да бъдеш преценяван по всяка крачка. Дали заради социални мрежи, заради стандарт, който се налага и така нататък. Но ако една жена не знае коя е и ако една жена не се развива и не се грижи за това тя да преуспява наистина, то тя не може да възпитава и не може да бъде точно майка. Така е. Реално, когато жената е добре, всичко около нея става по-добре. Абсолютно, да. Виждам го и в семействата ни, и в това как когато ние сме добре и когато ние сме стабилни, ние издигаме нашите съпрузи, ние възпитаваме добре нашите деца. И наистина майката е личност, която е основополагаща за едно здраво общество. Абсолютно е така. Така че това, което създаваме заедно, и това, което се роди в твоето сърце и в което аз и други жени се препознаваме, именно Lia Lady Club, е нещо много повече от един бизнес клуб или от един женски клуб, а наистина място, където жените да намерят общност, която не им слага етикет и няма изисквания към тях такива, каквито света налага на жените. Да. И в същото време място, което да те мотивира да израстваш, да се променяш, да придобиваш нови умения, да процъфтяваш. Толкова много неща планираме и просто говорейки, виждам всичките събития и колко много стойност ще придадат те на жените, които ще ги посетят. Да. Просто нямам търпение. Да. Но си говорихме много за това, което е абсолютен факт между жените. Конкуренция, завист, което мисля, че го е имало винаги. Нали, ако ти имаш тази тениска, аз няма да имам, защото да не сме еднакви. Това са си такива женски малки неща, които ние хем не искаме да ги имаме, хем много често са част от нас. Но мислиш ли, че тези женски качества всъщност дали спират жените да имат приятелства една между друга? Съществува ли приятелство между жени? И мислиш ли, че може да се зараждат истински приятелства между жени в този клуб? Да, мисля, че съществуват приятелства между жени. Имаше период от години, в които бях сигурна, че няма такова нещо. Но самата аз съм абсолютно привилегирована да имам толкова верни хора до себе си, жени. Не само семейство. Не само семейство, жени, а жени, с които да гледаме в една посока, да се бутаме напред, да се радваме на успехите си. Това е толкова ценно. Някой да се радва на успехите ти. Това е изключително рядко и наистина изключително рядко. Толкова често се вижда хора, в които проваляш се или не успяваш в нещо и те като че ли са до теб и като че ли те подкрепят, но вътрешно една такава радост, супер, аз мога да я задмина, аз мога да съм по-добра от нея. И толкова малко хора, които в успехите ти не са там просто за да използват твоите успехи, твоята гласност или каквото си придобил, а са там, защото искат наистина да празнуват това, което ти си направил. Да, така е. Което е изключително ценно, когато някой го намери.
Наистина съм много благословена с такива жени и смея да твърдя, че да, има приятелство между жени. То е много ценно съкровище и когато намерите такава жена, просто я ценете и го показвайте. Изграждайте това Изграждайте, да. Това е нещо, което аз много се уча в този етап от живота си, че всъщност когато намериш такъв човек, ти трябва да му го показваш, че ти го цениш и да изграждаш това взаимоотношение. Така че вярвам, че ще се срещна с много такива жени. Да. Кажи ми за Лия, кога стартира този клуб? Как ще изглежда? С какво ще стартира? Малко повече подробности изобщо какво ще представлява? Лия стартира на 7 октомври и стартира с пилотно събитие, което ще бъде в затворен формат, само за дами, които съм поканила лично. И оттам нататък можете да следите социалните мрежи и нашия подкаст. Как се прави? Трябва да им кажа да ни последват ли? Сигурно, някакви бутончета имаш, ще научим subscribe, камбанки. Да, последвайте ни в Инстаграм и следете всичко, което качваме. Там ще разберете повече. Няма да издавам, но ще има уникални неща. Реално Лия, нека да ти кажа за името. Да. Предполагам ти е много интересно какво означава, защото си какво говорихме в гримьорната. Знам какво е, но искам да го разкажем. Лия е съкръщение от Leadership Integrity Action и всъщност е библейско име на една героиня в Стария Завет, която се казва Лия. И нейната съдба беше, че тя беше отхвърлена от мъжа си, презряна дори, бих казала, не беше предпочетена, но беше избрана от Господ. И всъщност така стана, че тя в родословието след това, тя се явяваше жената, от която е тръгнало цялото племе, което води до раждането на Исус Христос. Wow. И всъщност тя има много, много ключова роля в цялата библейска история, реално. И е много вдъхновяваща за мен, защото съдбата е много прилича на съдбите на много жени днес. И всъщност тя е олицетворение на смирение, на кротост, на сила, вътрешна сила, на вяра, на издръжливост. Тя роди много деца. Тоест, тя е извор на живот, олицетворение на живота. И всъщност, когато мислих как да се кръсти тази общност, се спрях на това име, тъй като ми се стори най-подходящо. Това е много красиво и много се свързва с това, което си говорихме за жените днес и за това, че много пъти те са презряни поради техни умения, етикети или други неща, което до някаква степен е историята на тази жена Лия. Но всъщност идентичността ни не трябва да идва от такива неща. Идентичността ни е много по-дълбока. Много красиво, че си избрала това име и това, че зад него се крие не просто историята на тази жена, а наистина основата и идентичността на самия клуб. Да. Мисля, че засегнахме съвсем малка част от този клуб и от това, което ще представлява. Наистина, както каза, ще споделяме в социалните ни мрежи и тепърва ще се разгръща. Няма да дълбая много повече в всичко, което предстои, за да не вземем да се изпуснем от вълнение, да издадем нещо, което не искаме да издаваме. Някоя тайна. Добре, ние сме към своя край. Имам още няколко въпроса. Първо ще те питам, какво би казала на жените, които ни гледат? Ти си достойна, ти си красива и ти заслужаваш. Ти заслужаваш Ти заслужаваш любов, ти заслужаваш внимание, ти заслужаваш да се чувстваш спокойна. И също така бих добавила нещо, което ми направи и така ми се акцентира по-рано, като говореше за това, че когато говореше за Лия, мисля, че за нейната история, на нежност и на женственост и тази изящност на една жена, но в същото време истинска сила. Да. И говорейки за това, ти заслужаваш, жените много често влизат или прекалено много в тяхната нежност, в която се свиват като в черупки, или прекалено много влизат в тяхната сила и се чувстват некомфортно да бъдат нежни и да обуят един токчета и една рокля. Да мисля, че наистина ще изградим едно общество, което има баланс между двете. Жени, които могат да са на токчета и в рокли и да бъдат нежни, но в същото време да бъдат истински авторитет и гласност в това общество, да създават, да вдъхновяват, да раждат и да възпитават общество и поколение и всичко друго, което ще правят. А ти какво би им пожелала? Какво бих им пожелала или какво бих им казала? Какво би им казала? Ти ме шокира сега, защото аз имам тук скрипт. Аз обичам да се водя по скриптове.
Но какво бих казала на една жена? Че тя е ценна, че тя е много повече от това, което вижда в огледалото и това, което всеки един човек й казва. Нали, да не звучим феминистко. В Изключително никакъв много случай. уважаваме мъжете. Без Наистина, мъжете, без мъжете ние нищо не почитаме може. мъжете, не Да, само ги уважаваме, да. ние ги почитаме. Да, но бих казала на жените да се потърсят истинската си същност отвъд социални мрежи, отвъд Инстаграм, етикети и всичко друго, което си наложили. Много неща има, които мисля за жените и наистина точно заради това толкова много се вълнувам от твоята мисия, от това, което ти започваш. Не просто защото сме сестри, а защото съм истински вдъхновена от жените. Особено след раждането и си казах, вау, Господ наистина е създал жената уникална. В смисъл, тя ражда друг човек. Това е толкова голяма сила. И наистина, даже с моя съпруг си говорихме след раждането и той каза, аз гледам на 8 март по друг начин. Жените са толкова силни личности и ние наистина раждаме не просто деца, раждаме идеи, раждаме просто толкова много креативност и... Позволи ми да отворя една скоба. Това няма да е един феминистки клуб, а това ще е клуб, в който ще се изгражда култура на почит и към мъжете. Абсолютно. Защото тук също е много вече широко спектърно и може много да си говорим за това нещо, но много често мъже страдат от това, че биват потискани от жени или неуважавани, или дори малтретирани по някакъв начин. Истината е, че мъжът е създаден да бъде лидер, да бъде авторитет, да бъде водеща фигура, да бъде глава на семейството, да бъде силния, да бъде протекцията на един дом. И ние ясно осъзнаваме ролята на мъжа и ясно осъзнаваме ролята на жената. И ние много подкрепяме, напълно на 100% подкрепяме идеята за мъж и жена и за семейството, за семейните ценности. Много е важно тук да отбележа, че Лия няма да бъде един клуб, в който ще се събираме жени, да си бършим сълзите, да се оплакваме от живота. Не. Ние сме силни, ние можем, ние осъзнаваме собствената си сила и знаем, че в собствената ни сила едно от нещата е, че ние окриляваме мъжа срещу нас. Ние го караме да се чувства по-силен, по-добър, по-можеш, защото в крайна сметка ние работим добре, когато работим в синергия. Да, така да осъзнаем, че ние сме зависими. Абсолютно, абсолютно. И няма нищо срамно от това. В това единство. Точно така. В това Точно така. Да движим заедно. Точно така и вярвам, че на много жени трябва да се научат да почитат мъжката фигура и това ще им направи много проблеми с техните депресивни състояния. Да. Категорично го мисля. Да, и с тяхната позиция. Точно така, абсолютно. Така че вярвам, че този клуб ще бъде глас в нашето време, в което живеем. Този подкаст също ще бъде глас на стойностното, глас на истинското, глас на това, което си струва да му бъде обърнато внимание. И в същото време да бъде красиво. Защото много красиво. Защото много често приемаме, че ако е истинско, особено в женската гледна точка, ако е истинско, ако е натурално, то трябва да бъде грозно. Не, ние сме с хубави дрехи, ние сме гримирани и оставаме толкова истински и толкова честни с всичките ни успехи, провали и всичко, което сме. Да. Може би ще заключа с този въпрос, връщайки се малко към теб. И това какво ти би казала на твоята малка версия, да кажем 18-годишната Велина? Бих си казала, обичам те. Защо? Може би защото оттам тръгва цялата идентичност. Да, защото аз също бях с много счупена идентичност, когато влязох в живота. Истината е, че аз обичам моите родители много. И съм простила каквото има да се прости, но ние не сме израснали в прекрасното семейство. Честно казано, имах мъжки пример в къщи, който не беше добър и разклати моята идентичност. И също така много повлия на това, че аз години наред се борех с това, че презирах мъжкия пол генерално. Тоест, не уважавах мъжете генерално и исках да консумирам от тях всичко. И то с неуважение. Години след това осъзнах, че в детството ми, в тинейджърските ми години се разклатила идентичността ми много. Тотално дори се беше сринала. Аз не знаех коя съм. Аз си отговарях на въпросите коя съм чрез това какво постигам.
и чрез това как изглеждам. А всъщност ти не си това. Даже преди няколко дни имах разговор с една приятелка и си говорихме за една жена, която е много успешна в момента в България и си говорихме за нея, че всъщност тя изповядва веруюто, че ти си това, което си постигнал. И аз казах, не, ти не си това, което си постигнал, защото ти реално утре можеш да загубиш всичко. Абсолютно. И тогава ти няма да знаеш кой си. И това го казвам, защото съм го играла точно по този начин. Първо с бизнес, след това мечтата на всяка жена да стане майка, обаче в един момент губиш губиш дете. И тогава какво? Тези неща, които са ми се случили, те ме наведоха на мисълта, че аз трябва много здраво да изградя своята идентичност. И между другото, ще се повторя, но това е моята истина. В Библията аз намерих истините. Библията ми помогна да отговоря на много въпроси, на които никой не ми даваше отговор. Най-важното нещо е човек да знае кой е, да бъде спокоен с слабостите си и да бъде спокоен с силните си страни. Тоест, аз си знам всичките силни страни, но съм абсолютно наясно и с слабите си. И затова съм толкова благодарна, че те имат теб, защото реално в момента разговора се случва по такъв лек начин. Така че така и в живота с всяко едно нещо. Да, абсолютно. Така че да, обичам се. Може би преди не съм си го казвала толкова много и на младите момичета и на жените, които ни гледат, мога да кажа, обичайте се. Вие сте това, което сте и света има нужда от вас такива, каквито сте. И тук в заключение ще кажа една мисъл, тя гласи следното. Може да не съм това, което искам, но слава на Господ, че не съм това, което бях. Или може да не съм все още там, където искам, но слава на Господ, че не съм там, където бях. Така че живота е едно пътешествие. Абсолютно. И най-доброто предстои. Супер завършек. Аз бих казала, че се вълнувам за всички други епизоди. За това, че ще поканим много невероятни жени. О, да. Ще поканим нашата майка, за която говориш толкова много. Ще поканим жените около теб и не само жени, които наистина, както ти каза, са компетентни на много теми и могат да дадат много стойност на жените около тях. Така че нямам търпение за следващия епизод. Аз също и освен това сме заформили един формат, който до сега не сме виждали в България, така че ще кажа на зрителите да очакват следващия епизод с нетърпение. Колко често да се заявим? Колко често заявяваме се, един път месечно. Ако много огромен интерес се създаде около цялото нещо, ще си помислим за повече. Добре, супер. Значи очаквайте през ноември втори епизод. Да. Благодарим ви много, че останахте с нас до тук. Ние отиваме да пием кафе. Обичаме ви и чао! До скоро! Чао! Къде гледам?